Здравейте от geraka.com. Представяме поредният артикул от продуктовата гама на Тека. Това е стенен кухненски сместил от серията Тека МТ+. Сега ще ви покажем отблизо как изглежда артикула. Виждате, това е стенен смесител за кухненска мивка. Той се поставя по този начин. Интересното е, че има по-издължен чучур, така че да може да влиза хубаво в корито на кухненската мивка и да се ползва удобно и по предназначение. Чучурът е въртелив във всички посоки, така че да може да се завърта и да се отваря пространство над кухненското корито и да се изплаква в краищата, в които желаете да тече водата. Ръкохватката е широка, плоска, удобна ръкохватка. Здрава, тя е месингова. Самият сместел също е изработен от плътен месинг. Има керамична глава. А покритието е стандартното хроминокс покритие, познато ни при производството на кухненски сместели. Има хубав аератор. Един доста семпъл, изчистен, но същевременно модерен дизайн, което често го прави предпочитан като артикул. За повече информация и възможности за избор посетете geraka.com.